Ще дам възможност да тегли един от вас от турбата на Mobile Fox, който от вас двамата направи повече лицеви опори. Искате ли да направим това предизвикателство? Колко ще направите? 40. 35, защото искам това да спечели. Що? Защото сме приятели. Който спечели, тегли от турбата на Mobile Fox. 1, 2, 3. ...39, 40, 40 на обиги, и 2, и 3, и 4, и 5. 60. Ще го биеш? Не, Никакъв шанс. не. 1, 2, 3. ...50 лицеви опори. Браво, момчета. Това беше за приятелство. Теглиш и да видим дали ще се падне нещо интересно. Ваучер за 250 лева, брат, от сайта на Mobile Fox. Така че... Супер инвестно, аз съм С кодчето. Така ли? Това е. Следваш ни в TikTok. Мисля, да. Ти следваш ни в TikTok? Да. Я да видя. Виж сега, ако ни следваш, аз ще дам и ти да теглиш. Следваш ни. Браво. Айде. 150 лева ваучер. Какво ще пожелаете на хората за коледните празници? Да са живи и здрави. Здравей, да бъдете със семейството си. Всичко най-хубаво. И ни последвайте за още такива видеа.